Ало, България! Варна, какво става при вас? О, велики фароне! Човека взе парите и... Пирамиди, фараони и бълъци за милиони. Кучева черейс, дира няма хей. Кучева черейс, дира няма хей. Човека взе парите, каза чакай малко, хвана самолета, дръжте му петите. Човека взе парите, каза чакай малко, хвана самолета, чакай да се върне. Пирамиди, фараони и бълъци за милиони. Кучева черейс, дира няма хей. Кучева черейс, дира няма хей. Pane, co się stało? Amico, dove il capo della mafia? Ну, давай, Жопа. Я подай ми малетенката пушка. Кукувица кука от зелена кука, няма да ни стигнат още 100 години. Нагоре е високо, надолу е дълбоко, София е тесно, няма вече лесно. Пирамиди, фараони и бълъци за милиони. Кучева черейс, дира няма хей. Кучева черейс, дира няма хей. Пирамиди,